Здравейте, мили приятели! Днес искам да ви покажа рецепта за каварма с свинско месо. Прас ще използвам, бяло вино. За целта съм приготвила около 800 грама свинско месо, нарязано на късчета. Един прас съм нарязала, една глава лук, 2 моркова. Бяха по-малки, затова съм използвала 2. Ако имате един по-голям, не е проблем и един да използвате. 2 дъфниви листа. Аз ще използвам и цели домати, те са по желание. 150 мл бяло вино, сол, черен пипер ще използвам и една опаковка гъби. Първото, което ще направим е на котлона, на тиган, да запечатаме месото. Разбира се, ще използвам олио. Можете и зехтин да използвате. Когато запържим месото, към него ще добавим моркова, пръзът и лукът и естествено подправките, сол и черен пипер. Дъфниновия лист ще го прибавя малко по-късно, когато цялото ястие трябва да покъкри. Запържвате си малко и зеленчуците, след което ще добавя бялото вино и ще го оставя да изври. Добавяте бялото вино и оставяте на котлона да изври. Прехвърлих ястието в тенджера, за да мога после да го оставя да поври. Добавяме си дъфниновия лист към него и сега ще добавя и гъбите, разбира се. След гъбите добавям и доматения сос. Накрая ми се иска да добавя и малко червен пушен пипер. Ето такъв. Така оставям на слаб огън да поври 40 до 60 минути, след което ястието ще бъде готово. И нашето хапване вече е готово. Аз го оставих 40 минути да поври. Желая ви приятен апетит, да ви е вкусно и до следващата рецепта.